казвам от Венок. От Запад. Приятели, какво ще си взема? Приятели! Приятели! Приятелката да ме издава да. Пак съм група на две репетиции, да ви кажа. Обаче направихме едно авторско парче, обаче не сме го довършили. И сега ще видим колко може да проблеми. Това е сериозна парче, да може. Дайте да се слушам. Дайте да ще ви покажа за какво става. Thank you.
Хвалете ли? Само искам да се оплача. Китарата ми спря да работи, тинцовата също. Явно някой не обичател. Който и да си признае. За да бъде на